Здравейте, всички, аз съм Дивака 1-2-3, днеска ще играем Егорс. Обещавам ви, ще правя всичко да възможно да напредим 8 абоната или повече, моля, защото някакъв се отхвърля от мене. Моля, абонирайте се за мен, хора. И днеска ще играем малко Егорс. Не сме играли отдавна. Тук взимаме тъй. Тук дават новините там, кой не знам. Отиваме към средата. Взимаме тъй. Чест. Добре. Yes. Ох, бях паднал. Чакайте да сложим това. Готови сме. Хайде бе! Той. Брат ми, не мисля, че ще бъде силен, защото аз съм пресилен, имам броня, имам всичко, брат ми. Няма да победиш така. Страх ме дали са взели всичко. Не, фак! И умряхме, бе! Мъртви сме! Ето някой пътя! Кучуе! Който не място. Гъти място. Аз как да бях така. Ма много пъти да има до там. Ето него гроба, където Венци умря. Ето, гледайте. И сега пак може да се влезе вътре. Аз съм починал. Пускат ме. 3, 3, 2, 1. Кой побежда сега? Добре. Още малко мълца, тъй човека развит. Стейте го! Чакаме. Айде бе, някой ще победи ли изобщо?
Най-накрая. Пет, 4, 3, 2, 1. Китайското. Влизаме при китайците. В Китай. Шути. Май се така. Май се така. Тук има ли нещо, бе? Това сме бъгна. Еми то, бъгах мисля, бегача. Ето, гледай, чак не може да се махнем. Така хора, той бях аз бях Димогъня 231. Надявам се да ви харесал клипа. Ако и така, абонирайте се за мене пак, моля. И бай-бай хора, той бях аз Димогъня 231.